Нещо там се слуша, ако ми прави мизерия. Ого, Ага. Ето ти зони? да, цъкна зомбите. Ще играеш ли? Да. Играх малко Red Dead. Да видя как е. Добре. Взех се нещата. Взимах. Зомби са. То пак е имало 4 мегабайт апдейт. На зомбите ли? Мгм. Аз не видях. Аз не съм на експерименталната версия. Кой кът? Не съм на експерименталната версия. Абе, знам бе. Добре, така. Аз ги направих да бегат постоянно навсякъде, тъй че ще бъде още по-забавно. Те си берем лайк. Нека да бъде трудно. Трябва да таковаме да свикнем с играта. Ако не убиват, убиват. Какво да ги правя? Не, не ми трябва. Не, ако умирам, мен ме интересува. Ако стана. На. Трябват ми още филтри. Пункт. Той да продаш някакви работи. Не, ти ги продаде. Имаме само 26 злата. И те вземе. Само тях продай. Ама не вземи парите просто купи. Той не имам парите за това закон. Вземи пари купи чуйка това. Тук имам стара блокуция, ако мога да продавам.
Я подскачай Що? нагоре. Скачай, виж колко бързо. Трябваше да... Аз мисля Като си горе ли? Не, като си долу, оле. Като си долу и като тръгнеш нагоре, подскачай. Виж какво те е. Тия кои много ни пречат. Ето тук трябва да са във ъгъла. Ето тук. Май трябва да разширим гаража. Разширим ли го, останем тук. Не, отдолу няма да копая отгоре. Ето Ще го измислим. Ама. Няма пак като не е скучно, ще го измислим. Значи не са оправили и в инерция. Да знаеш. Да, Нищо не са оправили като... Хемне цялата версия, всички апдейти. How about I? Well, look who decided to show their face again. Пак нищо не са направили. Факт е така, че прекалено много сме си мислили, че ще направят нещо. пак продах някакви неща. Трябваше да ги сортирам. Добре, имам всякакви филтри на това. Night Stalker. Blade Weapon. Не трябва. Ти какво да, тия книжки, дето сам по един път да ги четеш? Примерно това дава вътре при него 10% повече демидж, като удариш с оръжие, което има острее на него. Такива Те екстри, да. затова ли са такива Еднократно не четеш. Да. Само един по теб, не знам дали са много каст. Хубави работи. Rocket Launcher Ammo. Купят ми 3 ракети да има. Дали глупости няколко по това. Аз те репернах All това. right, now that we're done doing Аз много business, се тръгвам. get out of my store. Другите хора обаче с хеликоптера. На мен ми се бъгна всичко. То отпред фара... Що? Бъгнал се. Фара виждаш ли го? Каква... Сянка има. Не, моят фар отпред. Виж каква сянка има. Ръцете не са отпред пред фара. Не разбирам. Иди. За мен е всичко окей. Не, виж долу земята. Да видиш долу земята. Виж, това са ми ръцете. Ръцете не ми са точно пред фара. Как са бъгнали? Оле. Даже как се разменя. Горкия фар. Демо какво да правим вече. Колко си на фащата. Тук не е ресетнато нищо, нали? Това градче вече го забравихме от 100 години назад. Нямам къде да експлорвам. Че не може право нагоре да излеташ. Трябва като самолет. Като самолет. Една тапа една много хубаво. Високо. Това. Виждам това. Няма правим нещо на тапа.
Нека се махне тази такова. Мъглата? Мъглата е по-добре. Се вижда. Всеки път тръгваме, когато има мъгла и айде. Този път се махна мъглата. Знаеш как можеш да кацнеш? Като се наклониш малко носа. Да, бе, знам, че той тя кацат. Аз направо ще кацам, не знам къде. Не там. Ще се удари. Вече Кацна. свикнах на играта. Кацна по-добре. Еми накланям носа колкото мога. Everything's for sale. Обаче този е за Let's get this за over with. оръжията. Не, това е за семена на животни. Нищо. Малец, той в сървъра не е ресетнато нищо. Май, да. Нищо не е ресетнато. Не. Тук камъни. Които са... Те не се намерят тук филтрите. Трябва, знаеш какво да направят? По-трудно да се намират айтемите. По-трудно, защото така много е бързо. Превъртяхме играта. То беше трудно при нас, бе. Кой къш? При нас беше трудно. На 100% е това. И па много пак, наистина с айтемите много You бързо ги cheap ass направих. son of Е, a- 51 дена, той са That's 100 all часа you're в gonna играта, buy. нормално. 100 часа сме играли. 100 часа. 100 часа. Помисля, че е това. Е. Къде го паркира? На тревата? Там паднах. На тревичката. Не кажеш кой друг град. Да, ще има още един град. Как се пуска трубото? Там ще се пава в обратна посока на нещо. Как се отлети? В обратната посока. Е така обръща. Беше обърна само да излетя, не знам защо така са бъгове. Не, много стана лесно. Аз какво направих? Оле, ще аз се бъсна на работа. Че не знам на къде трябва. На Northeast. Не. Не, защото видях, че има книга там. Не знам точно. Близко до снега, ма не е точно това. Снега. Не е в снега. Тук в... Малко преди снега се пълни. По-близкия. Има Да. река. Река. Това не е река. Река ли е? Нататък продължава. Не. Това не е река, това даже е като езерце. Това виж, знаеш кое е яко да направим? База по средата на това. На острова. Това е като полуостровче. Това е много по-добре да така. Няма много да набият зомбите, да си Те така. минават под водата. Ако ще и да минат де да знам. По-ще добре да си така. Не знам. То къде е то трейдър, аз го виждам. Оле. Хм. Така те рендва, изчезва планината, показва се долу бункера и после пак се появява планината. Ой, ще кацаме.
Отпускай shift. Даже отпускай леко. Да, бе, да, даже го пусни и наклони малко надолу. И после леко нагоре дигаш и съм касен. Ма не там, не е тук. Не е тук върху колата, не е върху телефона. Въп. Оле, как ще ям касен върху те? Много лесно се губи скорост на него. How about I empty your... What's the matter? Can't find what you're looking Не е for? ресетно. Да. Има ли филтър? Взех. Да. Два филтъра сме събрали до тук. Филтъра. Па толкова данни не трябва. Сега сме... Не, въз да не я преварявам. Be careful out there. You wouldn't want to get hurt. Може да лутвам сега, за какво ще измислим. Той има други градове. Не знам, ако искаш тук да лутвам. Нагоре не сме ходили ли на север? На север, сега ще кажа. От този град, право Нагоре. нагоре, Да. в този байм, дето е изгорял ли, какво е? Дето са мутирали ти зомбита. Аз не съм ходил на там. Мечки, аз съм ходил. Над нас има град, ако искаш да ходим. Пир само право нагоре. Але, защо подскача така? Подскача и аз ще го направя като те. Два пъти подскочва. Не един път, Да. два пъти подскочва. Не бих ти прав пътя. Не, биш от там. Просто трябва да държа да задържам повече. Карай, това е север тук. Удар се удар от майко. Значи това на нъто, ако карам само на нъто нагоре, има сняг. Значи трябва да наклоним към NW. Това града ли? Чай сега. Тук има град. Този град влизали сме, май Аз не съм. Да, и аз. Значи има в този байм три Какво мога. града, един до друг. И тук стана тъмница, не мога да видим нищо. Дай в града влезем, много там сте. Да кацам ли? Кацаме. Мале, аз как ще касам. Средата на пътя каса. Айде. Въй, набих си демидж. И мечката. Каснах при мечката, знаеш. Убих мечка. Ето. Фермерска книжка. Да вземам ли? Поне за храна. Аз не ми трябва фермерски. Колкаш? Фермерски не ми трябва. Да, аз го събирам за тях. Накрая ще продавам книжка, усещам, ще ги скрапна за хартия по-скоро. Познай какво? Да, намерих киселничка. Киселина. Даже това. Хартията от първия път я чупя. Леле, помислихте, че ти идваш зад мен, чупя това е зомби. Много добре. И това не ми трябва. Има подземие, бягай! Не, какво да правите? Оле, това подземие е гадно, да знаеш. Отвънка си имаме приятелче. Да не почне една киселина. О, фак. Това е много добре. Нитер, трябва ли да го взимам? Не. Добре, само картата. Ой, нашата приятелка, нашата гостинка. Тя си е приятелка.
Ох, ясно. Те близко. Да, виж колко зомбите идват. Оле, оле. Оле, идвам на време. Колко са много при мене! Оле! Дякую за... Никъде не съм влезал отгоре на теб са. Тя като извика. Боля. Пасна долу го бутнах. Не, те просто дойдоха много... Същия. Как така са като ме бързо. Дърво не ме трябва. И къде е ута тази къща? Да, съм пластмаса. Тук няма нищо е в тези работи, ако искаш провери какво ти трябва. Има кол, има... някакви работи. Ако ти трябват. Ти знаеш какво ти трябва. Не знам. Той няма ли от тук? Чакай, деца маса вътре. Взимай. Аз тук взимам една работа. А да, то пък тук има така. Айде взимай. Туалетно. Айде не взимам. Айде на хартията. Добре, поне хартията има. Доста. От нея. Маш, че се напланя с хеликоптера. А тук да съм. То хеликоптер тук, аха. Кученцето. Да вземам ли царевицата? Царевицата е на парченцата. Не. Махаме. Ма пак можем да готвим с нея нещо. Много рядко. А полимера да го вземем ли? Не. А Няма много тестостерон? Да Не. го вземем ли? Добре, няма го такова. Пържолата я взем. Добре. Консервите ги взем да знаеш. Защото Да, консерви трябва. и за той. Бронз, няма бронз. Яйца има ли? О, няма яйца. Ще да го взема. Не, ако има яйца някъде ще взема яйца. Яйца ми трябва. Туалетна дайна. Има ли от тук? Тези каравани са свързани. Откъщат на друго място. Пероните да ги вземем ли? Не. Добре, махаме. Айде намахам така. Ти си взел тази така. Вътре има такова. Не, падна ми се, не съм го. Купя го всъщност, да го взема. Радиатори. Взимай радиаторите. Откъде има бизгане?
Гледай, къде му ударям? Добре. Поне плат. Плат вземе поне. Картофите ги вземам. Най-важното са картофите. Значи тук няма лут. Значи лута сега ще е някъде. Лута да не е горе, бе. Не е горе. Значи, те каравани, вижи къде са. Те каравани нямат лут. Не знам какво работа. Те са малки, но всяка сграда има лут. Да. Па. Айде. Чупи го един път. В кутия такава за лут ми даде две плат. Два локпика. Две книжки. Още една книжка. Само за храна. Книжки за храна. Ние сме 4 такива. Аз ги събирам, защото те Седем. до Никито да ги откочат. Това няма нищо горе. Има една гарга.